Ще ги в чест. Аз съм метнах, за да ги взема. И така, здравейте хора. Ние сме... Вече сме седми епизод. Вече сме седми епизод. Да. Айде, И така. сега да започваме вече седми епизод. Да, това е седми епизод. Да, всички не знаха, че е седми епизод. Дано. Така. Дай си ми сега вече кирката всичко. Ще ги дам. Ще минавам през тебе до края. Добре. Дай си ми вече, бе. Чакай да бе с неща и аз ще скоча. Изкачай. Така работи кирката. Мятам, че ги... Така, хора... Дали да изключа, дали да не знам. Дай си ми, дай един енчантик. Служи го, аз ще си го скопая. Дай ми. Хотихвата го сложих. Ох! Камената ми кирка. Взели? А, не аз. Добре. Да правим ли библиотеки? 9. Окей. 9. Знаеш колко книги събрахме? Да, сега ще направя още. Защото нямам дърво за това. Има ли наши дърва? И аз събрах. Пораснали са. И аз събирам. Да, бе, ти сложих прах от скелетите ги такова. Добре замълчи. Тако да ми свърши. Нали? Вай, това дърво колко е голямо. Аз не мога да стигна кората отгоре. Какво? Ти си посяла гигантско дърво сега. Представям ти го. Сега там горе как ще стигна? А, ти си го стигнал. Окей, така става. Някой се мъчи. То на мен не ми иска бена. Аз се стара да се изхарча, но пък не става. Хайде, колкото дърва имаме там. Чакай, ако имам... Преработвам 17 дърва. Има 17 дърва. И стават стаки 4. Дай ми ги сега. Давам. Направо ги служи в честа, няма кой се мъчи. Просто аз се измъча. Так. Аз така казвам так. И така хора, ще ходим ли на оня буркан? Ще ходим. Окей, сега да. Хайде, прави библиотеките, слагаме енчантинг. Оправи си работата, свършваме си, какво ще свършваме. 21 библиотеки. Аре, тръгваме, каквото има там. 20. Аз слизам надолу. И 30 библиотеки. Тай съм. Че отдолу може да има влечуди. Не знам откъде има. Добре, си облеко към моя. И да започваме леко да покупаем. Да ги спрали, за да можем да се направим спокойно. За спокойствие, повярвам. Я представя какво имам да пред. Толкова го... Айде, да става, искаш? Бе, ще сложи. Дайте. Чакай сега да се сложа моя. По средата става повече левел. По средата. Твоя ще го сложи. Знаеш той, какво за него? Да. Нареди. 27. Или ще направим приселянето. Как е това ще го правиш така? Ти чуваш ли се?
долу съм. Не знам. Бег. Да скачам. Имаш ли малко дърво поне? Поне 3 ми трябва, тай. Разочаровахте. Окей, виж, имаме недостатъчно. Ето, имам книги. Ама за какво са ми книги? Аз съм... Ама аз ти дам всички дърва. Носи си костите. О, лагва ми. Добре. Ох. Хора, извинете, пак ми лагна тъпия телефон. По телефон. Новата поредица. Затова днеска да бързо ще свършим. Днеска бързо ще свършим и това е. Бързо, 5 минутки и ще свърши епизода. Трябва малко повече към 10. Да. Окей, ето това е Отбърнях. Дай. Чакай го. Чакай с костите. Чакай да си намеря костите. Не, че нещо му са ни останалите само 3 кости. Окей, 3. Ще се върнем пак, когато отиваме да убиеме зомбитата. Няма кога. Така, хора, спалнали са гадинки и сега ще си направя меч, защото няма как да ги бъхта иначе. Аз вече имаш диамантен меч, честа. О, да, вярно бе. И айрон има от серали. Да, Обаче хърчи диамантен и айрон ще ни убият много лесно. да, ето. Така почва да отпушвам вратите. Готови, всеки на една врата да застане. Приготвяме мечовете. И старт. Сега! Трябва да отворя вратата. Трябва да видим къде има гадини. Добре, трябва да бъдем един до друг. Няма гадини. Няма гадини, значи са отдолу. Да. Така хора, Чувам. ще спрем да говорим и ще увелича звука за по-интересен вече интерес. Къде са? Виж тук отдолу са. Еги гадинките, къде са спалнали. Дали Те има... са, вай, аз ги подмамих и те почнаха да се стрелят сами. Сега станаха сами врагове. После те опитват да стрелят, един опита да стреля нас, друг стреля него, трети стреля другия. Хора, това е купон. Гледайте внимателно, се наслаждавайте. Гледай как са бъхтате. Не ги бъхти, бе. Убиваш кокоши. Превери си се. Ето кръте, няма с кой да се пребахте. Ще слизаме ли? Давай, слизай ти първи. Ти първи. О, майко, убива. Кой ме уби? Ама те не са шега работа. Добре, ама меча ми е в тебе сега. Меча и цялото HP, което съм имал през живота си. Ще ти дам меча. Ако ме убият, да, това. Дай ми меча. Не го купай това. Дай ми меча. Ма искам да взема стрелите. Ето ти меча. Има толкова стрелите, където са махтали тия. Имах, пак го взети. Ето ти го. Метнах ти. Айде. То. Браво, кокошки. Скрили сте. Честа. Ето го. Тук е Много съм гладна. Трябва да си взема кирка някаква. О, божечко, купай тази ограда. Без меч. Как си харчиш меч? Опа, има и други гадинки отдолу. Това е екшън. О, боже. О, боже, вика. О, господи! Не е готово кръстя, да тук се прави. О, за бога ти се не прибия. Остави си книгите в честа. Не, а? Остави си книгите в честа. Супер, че не сме го изкопали. Само е това ще ми трябва. Кости. Так. Защо ги взе? Така по-добре ли? Да. Изчистим си инвентара и сега да ме убият. Хочем заради оградата. То ще го пребахтем. Отивам догоре с тези купчета. Чакай, и аз искам. Обедяват. Стоя тук, може би. На мен. Седо. И аз взех купчета. Не мога да го изкопая. Някакъв скелет. Скелет до мен! Как се го пуснала? Някой да ти спаси, ето.
Качвам се догоре, си взема кирка да си напочва неща. И може би този път ще ни потребват бродиите. Какво ще кажеш? Не мога да рискувам. Айрон. Само ризници. Заповядай, виж. Само айрон на ризница. Хайде бързо. Трябва да се обезопасим. Айрон ще направим, чули? Окей. Ти панталони. А, не. Ще направим цялост на броя. А, да бе, да изхъбим всички айрон. Няма. Аз стигам за малко навънка на това дърво да го направя измика. И порасна дървото. Най-после. Свършихме си мисията. Дървото порасна. Мисията ни е свършена. Така. Къде са панталони? Така фащам си. Той аера дете е останал. А, да бе, всичкото ли искаш да изхъбиш? Беше брат. Само ризница. И две шапки. Не ризница и Две панталон. шапки. Так. Оставих ти твоите работи. Сам разви ризницата, за да може да ти остана шапка. Сега трябва да ходим да купаем айрон. Не, имаме още 9 айрона. Вземи си ризницата и тогава ще сложим шапката. Хайде. Няма. А, ти я вземи. Шапката. И сега ще оставя айрона. Къде вземи шапката? Хайде вземи шапката, бе. Взех я. Къде бъркаш? Взех си я шепката. Ти си вънка. Ти му ще оста брода. Не, нямам. Бутушки няма. Аз съм направил 1000 шапки. Резервна шапка. Ще остава тук. Тук има ли панталон някакъв да е резерв? Не. Да, се тая, хайде. Имаме 9 айра, на което хубаво. Чакай да се приготвя там. Бродята, так. Един момент. Забравих да си взема най-важното. Моето съкровище. Душицата ми къде е? Душица! Чакай, това ми душицата. Добре, хора, това ще бъде нашия Няма епизод. да бъде епизод. Ама моя епизод ще бъде, защото вече е 12 минути и аз ги трябва да спираме. правя по 12. Бай. Хайде, чао те!